Добър ден, това е коня на Минко от село Хърлец. Най-големият търговец, най-големите болести той докарва. Занимава с коне и иска да доказва, че този кон 1,40 м е най-добрият за тежковозите на селските обикновени коне. 1,50 м, извинявам се, но всъщност само назад, напред не знае как е. Големата категория. Тежка категория. Това е Минко, ето ако не го знаете, той е където пипа отзад щранги. Най-големата глава. Така ще ме пишеш. Уистия. Аз ще кача YouTube, ще го кача. Качи го, това е Минко. Търговеца. С големите коне по 1000 лева. Всъщност струва 300 лева за кожа. Абе, бегайте, не да бъдете Минко. Кача го ниве. Те стръгват. Айде! Айде! Ачи на бутисар! Ей, чао бутиле! Помага на коня вместо на шайната на коня пута. Къде е 5 лева, кай си? Вместо на шайната на коня. Къде пак си песи? Али, те супер го... Бабче! Къде са спако? Къде си си потвърди? Нико, какви си лети, къде гледат отбуса? Снима хората, ще дадат по новините. Стържи! И чопе! Край! YouTube! Оу! Шова! Иваликов е слаб. Къде от баба са? Не знам. Него не знам. Леко кошмари! Дай нам гледам ми, он е Габи. Това кошмари къде? Гледайте гони кошмар, номер 1. Айде! Те са. Гринго! Стой, пари! Они чого градски му така това да надара? Гошо, я спази! А ще качи YouTube? Шинджири, али то, конвой. А ще качи YouTube? Гледайте ония кошмар, където тегли тони 300. Нема що, много кърв. Гледай тук. Гледайте на Минко чумите. Са номер 1. Това тегли 3 тона. Стигна го врива. Гаса, какво сказва? Това касата има. Това оран. Гледайте ония 6. Само за къста калавли, най-това се прикини. А ще керавля мен, първаравли. Вижте гласто е. Айде, Гринго! Айде! Край! Може да му